изцелението идва, освобождението идва, благословението идва, но най-важното като църква днес ние да знаем, че спасението е по-важно от всичкото това. Бог, когото люби, когото обича, наказва. Нали знаете, че така казва Словото? Ако не ни наказва нашият родител, ние няма как да осъзнаваме нашите грешки. Защото всеки ден грешим, всеки ден вършим по нещо и ако не останем ненаказани, няма да можем да бъдем поправени. Добър вечер на хората от телевизията. Бъдете благословени, Исус Христос ви обича. Вие сте на правилното място и днес Словото, което ще споделя, е специално послание за всички нас. Ще разгледаме една история, една притча, която е описана в Словото и тя е много важно слово. Днес е много важно ние да знаем, че живейки живота си по начин, по който ние си искаме, няма как ние да може да успеем да угаждаме на Бога. В Ефесяни 5 глава 8 стих се казва категорично. Знаете ли какво се казва там? Искам да го видим това нещо, защото това слово е много важно. Това е стихът за днес. Стихът за днес. Днеска сме дата 22. И вижте какво казва. Да бъде благословенна в името на Исус сестра Катя за това, че е успяла да издава тези книжки. И в тази книжка вижте какво пише. Живейте като от рода на осветените, защото плодът на духа се състои във всичко, което е благо, право и истинно. Вторият стих. Едни споменават колесници, а други коне. Но ние ще споменем името на Господа, нашия Бог. Днес в този свят много хора споменават парите си, споменават богатството си, споменават човешката си слава, споменават колко хубава кобила имат, колко хубав кон имат, колко е бърз. Споменават това, че имат джип, Мерцедес, БМВ и така нататък. Споменават колко килограма злато имат, колко грама злато имат. Но Божието Слово казва в Псалом 20, 7 стих, едни споменават колесници, а други коне. Но ние, народа на Христос, ще споменаваме и ще говорим за нашия Господ. И днес това слово е много важно за нас. Да живеем като от рода на осветените. Осветен какво означава? Думата осветен означава човек, който е преминал от тъмнина в светлина. Човек, който е призван или предопределен да бъде за пример на хората, които ще го видят. Днес какъв пример съм аз? Какви примери сме ние? Дали сме от рода на осветените? Защото Бог е предопределил църквата си, казахме преди няколко служения. Казахме, че Бог е предопределил или избрал църквата да бъде побеждаваща. Да бъде побеждаваща. Днес целта на църквата е да побеждава. Нали? Малко се поровичках из интернет и намерих в Google тези три думи. Благо, право и истинно. Какво е значението на тези три фрази или на тези три думи? Думата благо означава добър или приятел. Добър означава благовъзпитан, благодетелен, благоразумен. Човек, който може да говори с правилни мисли. Има една светска поговорка.
Не знам, сестра Марина е по-възрастна от нас и тя може да знае тази поговорка. Казва така: хората са казали, нашите възрастни баби, дядовци, 15 пъти мери, един път режи. И днес целта ни е ние да направим равносметка как и по какъв начин служим. Дали в нашия живот има благост или благодат. Думата благодат означава незаслужена милост. Или по информацията в интернет думата благодат е изобилие от природни блага. Това да ти дава Бог най-добрата храна, най-добрите неща, които имаш нужда. Но в библейския смисъл на думата благодат означава, че Бог показа милост към нас, още когато ние бяхме грешни. Той реши в сърцето си да дойде на тази земя, да пролива кръвта си заради нашите грехове, да умре заради нас, вместо ние да умрем на кръста. Ние заслужавахме смърт. Ние заслужавахме, защото ние бяхме много грешни. И за това вече няма смисъл от друга жертва. Няма смисъл от колене на агнета, на овцете или на каквото и да е било, защото Исус стана закланото агне за целия свят. Исус проля кръвта си за целия свят. Исус взе решение преди 2018 години. Погледна на земята долу и видя, че ще се роди Нана. И ще дойде на тази земя, ще бъде живородено момиче. И Бог каза: аз заради греховете на Нана ще дойда на земята, заради нейните болести ще дойда на земята, ще бъда разпънат на кръста, ще умря заради нея и когато възкръсна, аз ще я оправдавам чрез моето възкресение. Бог оправдава всички нас хора, че Бог е нашият защитник, Той е нашият адвокат и ние можем преспокойно да му кажем как Той свободно и спокойно може да ни защити. Думата приятен означава благозвучен или благоуханен. Човек, който звучи добре в говорене, в мислене, в думи, в движение. Или благоуханен. Благоуханен означава човек, който се е напръскал с парфюм и мирише на хубаво. Днес Бог иска ние да миришеме на хубаво. Бог иска ние да не миришеме на грях. Бог иска ние да миришеме на Словото. Бог иска ние да миришеме на славата Му. Бог иска ние да миришеме на Неговата благодат, на Неговата милост. Бог иска ние да миришеме на самия Него. Имаше една жена Мария, която дойде. Помните ли тази история и този случай? Тази жена Мария Магдалена дойде, най-голямата проститутка, най-голямата грешна жена, дошла пред нозете на Исус, плачейки със сълзите си, тя уми нозете на Исус и с косата си ги избърса. И Исус Христос какво и направи? Каза какво трябва да направя за тази грешна жена. Какво трябваше да направи? Да й прости. Да й прощава греховете. И каза на Мария: Мария, прощавате се греховете. Иди и не съгрешавай повече. След това виждаме, че първата жена, която става свидетел на възкресението на Исус Христос, е същата тази проститутка, Мария Магдалена, която вижда, че гроба е празен. Някои хора пренебрегват жените. Някои пастири казват, че жената няма право да проповядва. Това е пълна лъжа. Защото първото благовестие дойдоха от жените. Слушайте. Грехът дойде чрез жената Ева. Така ли е? Спасението дойде чрез жената Мария, майката на Исус. Тя роди Спасителят. И третата жена, която каза, че Исус е жив, тази беше Мария Магдалена. Жена.
Вижте, жените сте много благословени. Защото вие можете да бъдете за благословение. Можете да говорите. Исус Христос казва, ако някой изповядва мене пред човеците, ако някой говори заради мене пред хората, и аз ще говоря заради него пред отца ми и пред неговите ангели. Жени, естествено, всички. Та, какво означава думата правота? Казахме за благо или за думата благо е добър и приятел. Бог иска ние да миришим на хубаво. Ние сме цветята в ръката на Бог. Виждали ли сте цвете да мирише на лошо? Няма такова цвете. Бог така иска. Ние като цветя в Неговите ръце да миришим на святост. Да пускаме хубави миризми, не и на грях. Защото Бог няма нищо общо с греха. Думата правота означава правораздаване, правосъдие, правоспособен, правоучастен. Вижте колко неща изброи. Право. Думата право. Пример за думата право. Дечо нямаше право, или брат Душко нямаше право да се качи на кола, докато не е изкарал шофьорски курсове. Нали? Нямахте това право. Да карате кола без книжка. Така. Ето, че днес, за да имаме права, ние трябва да преминаваме през школата на Христос. През обучение. А какво е обучението днес? Христос иска да ни обучава, че ние можем да бъдем най-добрите, ние можем да бъдем най-благословените, ние можем да бъдем отличници в школата на Исус. От Словото Му, да учиме Неговото Слово в Библията. Брат Дечо започна с тези цитати, с това Слово. Когато ние отваряме Словото, Сатана получава главоболие. Сатана се разболява. Когато ти отвориш Библията, това да го знаеш, че ти разболяваш дявола с това. Ти го разболяваш. Всеки ден отваря Словото. Всеки ден го разболява. Защото ти по този начин радваш сърцето на Господа. Истина или истинно, какво означава? Това означава или истинно значи това, което отговаря на реалността или на действителността. Истина означава това, което отговаря на истината. Ти казваш истината. Вижте, Исус Христос дойде на тая земя. Нали? Всички го знаят това. Исус дойде на тая земя. И какво получаваше? Какво говореше Исус? Че в дома на Отца Му има много обиталища. Че отива да ни приготви място. Че пак ще се върне. Където и Той да бъдем и ние. Да ни вземе със себе си. Исус излъга ли? Той каза истината. Ще ви прочита тази важна притча. Слушайте внимателно. Лука 16 глава, 19 стих надолу. Имаше някой си богаташ, който се обличаше в пурпур. Пурпур означава скъпи дрехи и висок. И всеки ден правеше бляскави пиршества. Имаше един сиромах или беден на име Лазар, покрит с трупеи, когато слагаха да лежи пред портата му. Като желаеше да се храни с трохите, паднали от трапезата на богатажа, и кучетата идваха и ближиха раните на този беден. Умря бедният и ангелите го занесоха в Авраамовото лоно. Умря и богатажът и беше погребан. И в ада
Подложен на мъки, той повдигна очи и видя отдалеч Авраам и Лазар в неговото лоно. И той извика: Отче Аврааме, смили се над мен и изпрати Лазар да натопи края на пръста си във вода и да разхлади езика ми, защото се мъча в този огън. Но Авраам каза: Синко, спомни си, че ти си получил своите блага при живеене, така както и Лазар злините, но сега той тук се утешава, а ти се мъчиш. И освен всичкото това, между нас и вас зае голяма бездна, така че онези, които биха искали да минат от тук към вас, да не могат нито пък оттам да преминат към нас. А той каза: що ми така, моля ти се, Отче, да го пратиш в бащиния ми дом, защото имам 5 братя, за да им кажа или да им свидетелства, да не би те да дойдат на това мъчително място. Но Авраам каза: имат Моисей, имат пророците, нека слушат тях. А той отговори: не, Отче Аврааме, но ако отиде при тях някой от мъртвите, ще се покаят. И той му каза: ако не слушат Моисей и пророците, той от мъртвите да възкръсне някой, пак няма да повярват. Днес колко са бедните около нас, които всеки ден ние забелязваме, ядеме най-добрата храна, правим каквото си искаме, не обръщаме внимание на хората и какво се случва с нас. Ние по този начин се превръщаме на този богат човек. Ядем, пием, живеем тук, обаче тамка ще се мъчим. И мъките ще бъдат вечни. Вижте какво каза този богат човек на Авраам. Това е притча, не е истина. Просто притча. Бог искаше да покаже с тази картина, че онези, които не помагат, онези, които не обръщат внимание на бедните, онези, които не дават, да не очакват да бъдат в рая. Да не очакват. С тази картина Исус искаше да покаже, че днес ти, когато или аз, когато живея тук охолно, ям, пия добро, забелязвам бедният и не го нахраня, аз там ще бъда на страдания. И вижте какво казва в притчата за този богат. Кажи на Лазар, само вика пръста си да натопи. В езика ми вика една капка вода да пусне, защото вика тук изгаря. Та днес ние всъщност какво трябва да помним? Бог иска ние да бъдем добри. Бог иска ние да бъдем приятни. Бог иска ние да имаме право. И Божието Слово казва: а на онези, които го приеха, кого приеха? Точно така. Той даде право да се наричат Божии чада или деца на Бога. Онези, които приеха Исус, Той им даде права. Както инструкторът на тебе ти даде право да се качиш в колата, защото видя, че ти можеш да караш кола и ти даде книжка, така и Христос ни дава право ние да се наричаме с Неговото име. Бог иска ние да говорим истина, не лъжа. Фактически, хората, които говорят истината за хората, които живеят в лъжата, те се дразнят поради това, че истината, която казваш, не отговаря на лъжата, в която живеят. Защото днес много често хората живеят в лъжа. Лъжат се. От ден на ден се лъжат. Всеки ден се лъжат. И днес ние трябва да хвалим Исус. Вижте Божието Слово, Библията казва да мисли
а единствено за Исус. Защото в час когато не мислим за Него, Той идва. Когато най-много не мислим за Него. Най-много мислим за пари, най-много мислим за богатства, най-много мислим за слава, най-много мислим как да трупаме, най-много мислим как да прекарваме и да живеем в живота си. Говоря на хората от телевизията. Бог иска да не мислим за себе си, а за ближния си, който е до нас. Защото това беше целта на Исус, да дойде и да помага на онези, които имаха нужда. Днес ние помагаме ли си? Днес ние забелязваме ли се? Днес ние дали се наблюдаваме, дали се обикаляме, дали се посещаваме или говорим това, което трябва да говорим от Словото. Да не бъдем християни само на думи, но да бъдем Христови на дело и в действителност. Бог иска ние да живеем добър, приятен, правоспособен живот, който да отговаря на истината. Исус какво каза на Тома? Тома, какво му каза? Аз съм пътят, аз съм истината и аз съм живота. И представи се, ако ти говориш истината, кой живее в теб? Богът на истината, Исус. Ако днес ние обръщаме внимание на нея, които имат нужда, помагаме на тях, ние ще бъдем благословени. Затова тази вечер нека да живеем като деца на святият, като деца на осветените. Или Исус е свят. Исус не иска децата му да бъдат черни. Не иска децата му да бъдат в тъмнина. Не искат неговите деца да бъде в грях. Грешим. Вярно е, но когато ние се покаем и не го правим, не го вършим обратно, тогава ние се наричаме Негови синове и Негови дъщери. Не се притеснявай, сестра Марина. Дъщеричката ти, нашата сестра, ще бъде изцелена. Бог ще й даде сили, ще я повдигне и ако извършил грехове, ще й се простят. Така казва Словото. И днес е важно време ние да вземем решение. Дали живеем като този богат човек на тая земя, който беше готов да гори вечно в ада, или сме от тези бедни, които сме верни на малкото и един ден Бог ще каже: влезни в радостта ми, влезни в многото, влезни в моето наследство. Ние имаме наследство, хора. Истина ви казвам, направо настръхва. Никой не може да осъзнава, че ние имаме наследство. Много богатство, прекалено богатство. Това е приготвено за теб и за мен. И то ти се дава безплатно, без да дадеш нищо. Единствено цената, която трябва да платиш, е да дадеш сърцето си на Исус. Кое е сърце? Ума, да мислиш за Него, да се молиш на Него. Отваряйки Словото всеки ден, разболявай Сатана и той ще избяга от тебе. Казва: противете се на дявола, но се покорявайте на Бога и той ще избяга от вас. Дяволът ще избяга от вас и няма да има достъп до вас. Ама знаете ли как се покорява човек на Бога? Когато чете Словото му, защото няма молитва за вяра. Господи, дай ми вяра. Не, вярата няма такава молитва. Вярата идва от... Откъде? Айде малко по-живо. От слушане. А слушането? От Божието Слово. Точно така. Ние не можем да кажем на Бога: дай ми вяра. Бог ти е казал и ти казва тази вечер: аз няма как да ти дам вяра, аз ти дадох Слово. Ако искаш да получиш вяра, отвори Словото и ще я имаш тази вяра. Бъдете благословени в името на Исус. Заповядай, братичо.
Нека да се изправим с една пестена песен да видим нашите наречени братя и сестри.